Разкажи на мен и на читателите, защо те да купят именно този роман и да инвестират време, за да го прочетат. Тук, като за начало ще кажа нещо, което може би не на всички ще се хареса, но не мога свободно да препоръчам този роман на всички, поради простата причина, че не всеки от читателите обича да се взира в мрака. Една реплика на друг известен автор казва, че когато се взираш прекалено дълго в бездната, то бездната също започва да се взира в теб. И именно там може би много хора произхождат, че ако аз се вглеждам в мрака, то и мрака ще започне да се вглежда в мен в моя живот. Но пък за хората, които обичат предизвикателствата, хората чувстват достатъчно смели, да излязат от рамките на светлината и да се изправят срещу мрака в своя живот, вярвам, че тази книга ще им хареса и тази книга ще ги докосне. Ще се изправят, разлиствайки нейните страници, с различни неща, различни събития, различна динамика в действията. Ще погледнат дълбоко в мрака и съм сигурен, че и мрака ще погледне от страниците към тях, колкото и страшно да звучи. Но разбира се, както казахме, всички ние сме войни и надявам се всички ние сме войни на доброто. Но дали в крайна сметка ще победи доброто или злото в тази книга, ще разберем само когато достигнем до последните нейни страници.